Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева-Кръстева. Здравейте, скъпи ICU слушатели! Надявам се, че сме ви липсвали известно време. Нямаше ни близо 2 месеца или малко повече. Бяхме решили да си дадем почивка, защото имахме да правим изложения, няколко турнета, детайлен план за следващите 2 години и за известно време да се скрием на далечен остров, за да може да се заредим и да се върнем с нови сили. Така че, надявам се, сте ни изчакали търпеливо и съм много щастлива, че първият ни гост след тази дълга пауза е любимата на нашия цял екип и на мен лично Райна. Здрасти, Райне! Здрасти, Венчик! Ние сме в нейния дом в Стара Загора, където сме пребивавали неведнъж на много литературни и нелитературни разговори, но сега нейният дом е своеобразната хубавка. Нашето студио се премести, изнесеното ни студио. Аз няма да представям Райна, защото искам тя да говори повече, от което тя супер много се притеснява, обаче сега ще разчупим ледовете. Искам, понеже хората знаят, че винаги, когато идваме в Стара Загора, нещата, които ти правиш, се сливат с нещата, които ние правим, и Книжарница в куфар и ICU са така партниращи си и любими една на друга организации. Организация даже много сухо казано, така, цялости. Ти обаче не се занимаваш, всъщност Книжарницата от кога съществува и преди това какво правеше и как премина така от корпоративната сфера в културната сфера? Какво се случи? То вече така се оказа, аз последните дни малко ми се наложи да се върна назад във времето и в историята на Книжарница в куфар. И се оказа, че всъщност от немалко време съществува. И първото нещо, което направи преди вече 8 години, мисля, беше точно тази среща с ICU и с куфарът на брат ми, и това беше някакси толкова задвижваща сила, за да се появи куфара в последствие, че дори не мога точно да го обясня как стана. Но... Как ни намери тогава? Аз всъщност много добре си спомням, бяхме в Свиленград, Геро беше в България тогава, и ти се обади по телефона и каза: хора, аз нямам нищо в Стара Загора, не съм институция, обаче тази книга много ми харесва и искам да ви доведа в Стара Загора. Как ти попаднахме? Всъщност, първо ми попадаха откази от куфарът на брат ми в различни медии, публикувани, и аз с голямо нетърпение чаках да открия някой нов текст някъде другаде, и когато излезе сборника, веднага, разбира се, си го купих, и тогава просто нещо с мен се случи. Аз когато преди много години, винаги когато имах в ръцете си интересна книга, незабавно започвах да я чета и просто вървях по улиците и си четях, и независимо къде се намирах, си четях, и това не ми се беше случвало от страшно много време. И в един момент излиза тази книга и аз започвам да я чета от книжарницата до вкъщи през целия път и не мога да спра, и викам: не, това е моята книга, това е нещо, което е страшно свързано с мен самата и което искам да споделя с други хора. И това беше по-силно от притеснението ми дали изобщо ще ми отговорите, дали ще ми откажете, дали какво ще се случи. Това с притеснението ти с годините, мисля, понеже страшно много хора си довела в Стара Загора, предполагам, че това притеснение винаги го има, обаче усетът ти към това, кои са твоите хора и защо трябва да ги доведеш, е много, много точен. Много добре работи. То просто така... Аз по това разбирам, че нещо непременно трябва да го направя, когато желанието ми порива да го направя много по-силен от всички спирачки и задръжки, които имам. Всъщност те нишките започнаха много, много бързо да се пускат. Нали, самата книга беше един повод и след това направи с Геро пътувания и до Руси и къде ли не е. Просто още работеше друго нещо. Тръгна да пътуваш с него. Направихме даже в 2 поредни години. То си стана едно буквално турне, защото
На доста места бяхме и в Стара Загора, в Русе, в Елена си спомням, Ботевград. Ти му стана като продуцент. Въобще, да, този спектакъл обиколи доста места. Имаше много срещи в Търново, много хубава среща. Да, каза спектакъл, всъщност може би объркваме хората, защото става дума паралелно за книгата Куфара на брат ми и за спектакъла Монолог с куфар, който е в основата на създаването на книгата. Обиколката с Геро, която направихме, беше с новият му спектакъл Не на мястото си. Да, защото точно беше излязъл и не беше играл в България, те първа тръгваше, така че обиколихме много сцени с него и това стана част от естествено, нали, свързано много с Куфара като цяло, с книжарница в Куфар, но си стана, тогава си казах, всъщност то няма значение, аз се кръстих книжарница в Куфар, но това не означава, че това трябва да включва само книги. И от самото начало така заложих в описанието на книжарницата, че това е пространство за срещи и няма значение какво е изкуството, по-важна ми е темата. И до ден днешен, нали, като кажа книжарница в Куфар, всеки си представя просто една мобилна книжарница, но всъщност това е много повече от да, със сигурност е много повече. Аз дори съм сигурна, че много неща пропускам, които правиш, ама да кажем ти правиш клон на фестивали като Менар, Киномания, други филмови фестивали. Да. Така. Правиш освен това едни философски закуски. Какво ще казва и да не сбъркам нещо? То малко ще се върна назад пак, защото аз кога си дадох сметка, че това е нещо, което трябва малко да го изкарам от хоби дейностите ми и от дейностите, за които буквално едва намирам време между работните ми ангажименти и семейния ми живот и времето, което искам да прекарам с семейството си. И това се случи, може би, на 3-та година от съществуването на книжарница в Куфар, когато с голяма изненада установих, че правя 100-ното си събитие и това ми беше просто като шамар. И тогава си казах, всъщност това е нещо, което трябва да започна да правя наистина. Възможно ли е да се прави само това? Тоест да живееш, правейки култура по такъв начин? Още го разбираме. Всеки ден се учим дали е възможно или не. Трудно е. И аз продължавам да правя още куп неща, но вече по-канализирано и доста по-конкретно, без да са ми основни ангажименти, за да мога все пак да имам една независимост, на която много държа в избора на нещата, които искам да представя. Тук мисля, че е ключа. Независимост и да си свободна в вътрешния си компас, какво правиш. За мен това е много важно и всъщност ако не успявам да го правя и това не може да стане устойчиво, вероятно ще е по-добре да се върна към хоби дейността, отколкото да правя компромис с съдържанието, така мисля. Тук веднага се сещам, аз малко разпилявам, защото много неща наистина сме правили заедно. Едно от много важните неща са свързани с Крис Клиев и неговата книга „Другата ръка“. И не случайно дойдохме тук в Стара Загора като част от обиколката, която направихме с Крис Клиев, Иво Иванов и Кедъра. И всъщност идеята беше твоя да ги съберем в такъв формат. Тоест, не знам как да го задам този въпрос, но ми е важен първо фигурата на Крис и „Другата ръка“ и второ това, което направихме заедно с теб в Мисия Криле, където беше център за бежанци и въобще тази твоя чувствителност към другите хора и към хората в по-трудна ситуация житейска. Можеш ли да корените някъде, знаеш ли къде си? Кога усети, че ти си такъв човек, който иска да направи другия да се почувства по-добре? Защото това е свързано с всички неща, които правиш. Аз мисля така, че това е нещо, което винаги съм носила в себе си, но той е плод, разбира се, на начина, по който съм живяла. И много често, от много малка в живота ми, съм била другата. И вероятно това е причината да развия такава чувствителност към, какъв смисъл си била към другата? Това. Просто
заради това, че съм живяла в други държави, съм била този, на който не се вярва, или този, към който сме по-скептични, този, който се колебаем дали да допуснем в кръга си. Отделно имаше, нали, много е особено, не знам точно как да го обясня, но когато си роден някъде, но си живял през по-голямата част от живота си другаде, дори когато се прибираш от дома, ти не си местен. И ти затова така си усетила книгата толкова добре. Куфара обратно. Да. И всъщност по тази линия аз много дълго време имах включително и много тежки периоди да съм спокойна с това ми положение, така да го кажа, защото имах един период в живота си, в който смятах, че аз непременно трябва да имам място, което да нарека мое място, да имам, да кажа, тук са ми корените, или това е, нали, аз съм от еди къде си, или еди какво си, но в същото време постоянно хората, с които ми бяха в кръга, едните ми казваха, примерно, ама ти не си като... Живеех във Франция в този момент, ама ти не си като французите, естествено не бях. Като си дойдох в България, те ми казаха, да, ма ти не си като българите. Самите французи ми казваха, като познаваха други българи, които живеят в България, ма ти не си като тях. И аз изобщо някак си... Не знаеш къде си точно. Да, някак си нямах принадлежност и смятах, че непременно трябва да принадлежа някъде, иначе не мога да се определя какво съм. И в един момент попаднах на една биографична книга на Фатих Акин, който разказваше за него също подобно преживяване и изобщо, нали, как в Германия турците не са точно немци, турците, които живеят в Германия, не са си у дома, когато се прибират в Турция и така нататък. И имаше много сходни преживявания, докато един ден просто е стоял на Босфора и е гледал този голям мост между Европа и Азия и просто се е плеснал по челото и си е казал, аз съм мост. И това в момента, в който го прочетох, ми внесе такова успокоение и всъщност така възприех и себе си като мост между неща, места и хора, които може би нямат път един към друг, и някак си възприех, че може би имам там роля да правя този път. Аз всъщност от толкова отдавна се познаваме и сме си говорили, но сега като те слушам си давам сметка защо ти всъщност толкова много харесваш книгите на ICU. Защото те са точно такива свързващи мостове и темите. Въпроси, да, абсолютно. И за мен, нали, са много повече от буквалния смисъл на това, защото, разбира се, те засягат и срещата ни с вътрешния ни друг, която никак не е лесна също. О, да, със сигурност. Продължаваме нататък да ровим, обаче ти си и автор на ICU, което също ми е много важно. Ти се съгласи да напишеш историята за своята загуба в сборника "Бащите не си отиват". Там пък как се почувства? Значи, това е един от любимите ми разкази. Мен ми е много трудно да кажа кой ми е най-любим, но този разказ, който завършва с къщите, дето ронят сълзи от вар, или както беше, не си спомня точно, така май беше, е абсолютно любимо нещо. Като автор, как се чувстваш там? Ами, в различните моменти по различен начин съм се чувствала, но разбира се, аз писах този текст в момент, в който ми беше много прясна загубата. И някак си това много тогава ми помогна да я обговоря, да повярвам в нея, че наистина се е случила, защото аз тогава си дадох сметка, тя беше много изненадваща загубата на баща ми, но първият такъв акт на това да повярвам, че се е случило, беше да се обадя на всичките му приятели, да им кажа. И вече като им го казвам, самата аз го чувах изречено и започвах така да съм сигурна, че наистина е станало. След това, когато написах този текст, вече имаше документ за тази загуба
И в този момент това ми даде, нали, авторството. Но всъщност, когато излезе книгата и мина известно време от момента, в който писах текста, и когато прочетох и другите текстове, това ми даде много повече. Защото всички автори бяха писали текстовете си в различен етап от загубата. И самата идея тогава, че има много фази на възприемането на загубата, и това богатство всъщност на пътя ми даде много. Аз наистина съм много благодарна, че тогава ме покани да напиша текст. Ами с неудоволствие те поканих. Аз всъщност всички хора, които са вътре, аз и друга да мисля, че съм го казвала, просто като си помисля за някой приятел и си казвам, него не мога да го поканя, колко хубаво. Това е защото баща му е там. Но да, може би твой разказ беше не всъщност на Манол разказа беше писан в болницата, когато баща му си отиваше, и той не беше разказ, беше като писмо към баща му. Но това беше наистина много наскоро. В другата крайност беше примерно на Цветана Кръстева, мисля, че която е загубила баща си като дете, т.е. имаше целият този обхват на темите и така. Но мисля, че освен това вътрешно преработване, той те свърза и с голяма част от хората вътре. В смисъл там, не знам дали се познаваше преди това. С Зорница може би не се познаваше, с Елена, с Ина ясно. С Ина също така, с много хора се запознах през книгата със сигурност, и всъщност наистина това са хора, с които в последствие пък правим много събития заедно. Ина ни е скъп гост в Стара Загора, с Зорница прожекции на филма и правихме няколко и срещи с публиката, дори в други градове ходихме, пък някакви мини турнета. Изобщо в последствие ти спомена вече пък и срещата с Крис Клиф и Иванов, Кедър също. Е от същата книга. Да. Изобщо ICU е за мен едно наистина свързващо звено. Като каза свързващо звено, един много близък твой човек, който сега ти е много близък, мисля, че също го откри през ICU. Кой? Познаваш ли? За кой ще се... Елин Рахнев. Елин Рахнев, мисля, че за мен беше едно от тези най-хубави усещания да видя, че двама хора, които много обичам, се свързват по начин, който правят... Т.е. вие станахте страшно близки. Да, абсолютно. И до днес днешен и така. Абсолютно е така, наистина. И много ценна среща, за която съм много благодарна. И наистина се случи точно по много естествен начин. И аз не помня как се случи, я ни припомни. Елин беше, значи той има 3 книги. Не, 4 книги, 4, да. Зелда, Канела, Октомври и... 5 книги има. Има сборник, който му направихме Не знае как да се държа, като ме обичат, и Куковицата. Да. Всъщност, да, голяма част от книгите са в ICU. Случи се покрай това, че аз много исках да представим Канела в Стара Загора. И то, между другото, първоначалната ни уговорка, когато се чухме по телефона, след като ни свърза, беше... бяхме фиксирали дата, изобщо оговаряхме какво и как точно да стане. И всъщност то съвпадна с смъртта на баща ми този момент. И аз тогава му се обадих, да му кажа, че ще трябва да отложим по тези причини. И го направихме това представяне в Стара Загора чак, може би, почти година по-късно. Но и всъщност ние истински наживо се запознахме на представянето на Бащите не си отиват в София. И тогава беше... Аз, разбира се, бях адски притеснена, както ме познаваш, че мога да бъда. Но толкова естествено тръгна разговора и мисля, че часове наред говорихме тогава за какво ли не, и всъщност просто
много се свързахме и така си остана. И остана и остава. И остана и остава да. И правим до ден днешен много неща заедно. И ще правите все повече, надявам се. Много искам да ми разкажеш за пространствата, които намираш ти. Имаш някаква уникална способност местата, на които правиш събитията, да ги правиш наистина специални. Аз наистина нямам по-силно преживяване на събитие от представянето на Емпозион в двора на архитекта, където бяхме благодарени на теб. Разкажи ми за местата и как ги нацелваш. И как успяваш да направиш тази атмосфера? Защото тя от теб идва. Моето усещане е, че някак си идва от всички хора, които и мястото, и хората, които са там. Изобщо наистина става магия, не мога да го обясня, но си спомням много ясно. Преди няколко години пак на двора на къщата на архитекта правихме едно събитие. Може би за пръв път тогава бяхте дошли. Мисля, че беше с американски деликатеси на Катерина Стойкова. Почти съм сигурна, че за пръв път събитие на ICU беше на двора на къщата. И тогава за пръв път се случи нещо, което просто толкова ми е останало в съзнанието. Хората влизаха на двора на къщата и се събуваха боси. Аз дори не съм го забелязала това. Просто беше изумително за мен. Не знам, още от двора някакси усещаха това пространство като дом. Аз си спомням този залез, като представяхме Емпозион, не знам, то зависи много от сезона. Тогава кога е било, не знам, обаче просто в момента, в който започнахме да говорим и слънцето започна да залязва и светлината стана като в книгата, такава леко тайнствена, нещо не се вижда и просто все едно въздуха е жив, в смисъл цялата тази свързаност с хората и всичко просто уникално беше, много, много силно. Ние с Боряна Канидо, която е основната стопанка на къщата на архитекта вече повече от 10 години, много често сме си говорили, че в къщата там не може да стане случайно събитие или не може просто така да се случи нещо. Самата къща все едно си приема, пуска или не пуска. Да, не е възможно да се случи нещо случайно там. Но всеки детайл, просто като си представя, вие според книгата имате някакви дребнички неща, които не знам, публиката сигурно забелязва, но аз сигурно забелязвам като някакъв цвете, ти беше донесла едни такива с мъхове, или напитка, или нещо друго, което са малки детайли, обаче много, много, много ценни и така много хубава атмосфера става. Напълно съм съгласна. Къщата иначе пък има способността да се преобразява. Ние там сме правили, че спомена и философските закуски за деца. Много често сме правили там такива събирания. И е много прекрасно според мен, защото все още на много от местата, на които ходят деца, основното, което им се казва е или да мълчат, или да не пипат нищо, защото ще го щупят. Да, това между другото на щандове много често ни се случва, което не знам как го борим това. Не пипай книгата, как няма да я пипаш, като тя е за усещане. Да. И случвало ни се така да идват родители с децата си, да ги инструктират от вратата, защото все пак в къщата пък наистина има страшно много детайли, страшно много стъкленички, стъкалца. Да, порцеланчета, какво ли не. Просто обаче не знам, това може би трябва да се каже на всички родители въобще. Когато има толкова красота и когато всичко е изпипано с много вкус и толкова изящно, децата не го чупят. И те го уважават и това ги възпитава и тях и те веднага го разпознават. И няма нужда от притеснение. Просто водете ги на красиви места. А ти се грижиш да има красиви места. Какво ще правите тази година? Аз изпуснах, сега в момента всъщност сме в края на годината. Какво предстои до края? Имаш ли някакви планове? До края на годината всъщност много малко неща остават, защото аз в последните общо взето гледам през декември да не правя много неща, защото тогава всички са
в други вселени влизат, започват едни истерични масови пазарувания и така нататък, едно търчане и изобщо идва края на света като цяло. И в този момент аз не правя събития. Обикновено, освен ако няма нещо извънредно, което наистина да ми е важно да направя. И от миналата година сме започнали да правим такива почти тайни убежища, малки събития, в които просто да спрем за малко, да спрем това търчане, да спрем тази истерия, просто да си починем, да се насладим, да изпием един чай, да си кажем 3 приказки с някой съмишленик и това го правим пак в къщата на архитекта. Обявяваме такъв протяжни следобеди. Или как ги обявявате тайно? Обявяваме се ги явно тези протяжни следобеди и общо взето през целия ден всеки може да минава, когато намери за добре и обикновено каним и няколко артисти с ръчно правени неща, ако искат да си ги представят, но наистина много минималистично, без да става дума въобще за базар или подобни неща, но тази година пък съм решила да направя наистина едно тайно четене в къщата, на което няма да обявим участниците, ще обявим само датата и мястото. Ще бъде за много ограничен брой публика. Мога да кажа само, че ще бъдат 2 автори, които ще си говорят през това, което са написали. Но това е всичко за сега. И какъв тизър пускаш само. Един по-генерален въпрос ми се иска да ти задам. Даваш ли си сметка как всъщност едно такова нежно и много тихо присъствие, деликатно каквото си ти, може да промени цялата среда в Стара Загора? Честно казано, като че ли не съм си давала много сметка за това и не го отчитам като нещо, което може да промени средата. Всъщност обаче напоследък получавам точно обратна връзка и то от доста хора и явно се усеща и това дава опора на други. Надявам се и да ги вдъхновява и те да направят нещата, за които са се колебаели в посоката, в която е тяхната и някак си да се разпростре. Аз съм сигурна, че ние не може, такива присъствия като нашите няма как да са масови, обаче тази спечелена една душа, която се чуди как да се справи с себе си и с живота си, като види една райна да изгрее някъде, мисля, че това си струва всички усилия. И така и аз наистина мисля, че малките жестове преобръщат големите. Нали, то иначе би било супер безнадежно положението, ако си помислиш. Да, със сигурност е така. То и в живота е така. Да, и в живота е така и продължава. Ние напоследък пак имахме попадахме случайно на някакви места, където все още се държат официални речи, като през 90 даже преди 90-те, с патоса, за култура се говори като за нещо недостижимо, далечно и на висок пиедестал, което няма общо с човешкия живот. И тези неща ги има навсякъде и продължават. И това може да те обезвери до някъде, но пък може и да ти каже, ето има и друг начин. Като видиш човек като теб и нещата, които правиш. Всъщност ти не си сама, защото хората, с които се свързваш, партньорите, с които работиш, те са от тази кръвна група. Абсолютно и аз наистина нещата, които правя, не бих могла да ги направя сама, със сигурност. И вие, ICU, вие сте ми едни от много важните партньори. Местата, на които се случват събитията, са абсолютно жестоки партньори, наистина с големи сърца, винаги приемат, отворени към всякакви идеи, въобще много подкрепящи. И самите хора, които идват, са наистина част от една вече общност, много ценна, защото пък всичко е вярно. То е вярно, че и за един човек се струва всички усилия да бъдат направени. Просто не би било възможно. И ако ги няма хората, които идват на тези събития и които казват, да, тези събития са ни важни, това, което
водиш в града ни или имаш да кажеш, или ни пускаш като филм, или каквото и да е, това ни е важно и ни дава нещо. Ако ги няма тях, то просто няма как да се случи. Стара Загора всъщност е един град, в който има много какво да се случи. И така да правя си заради хората. Сега ще затрудня. Трябва да ми кажеш една любима книга на ICU. О, не. Това е абсолютно невъзможно. Аз си спомням преди няколко години, когато бях на щанда на ICU, на алея на книгата в София. И тогава, понеже всички хора, които минават и питат коя ми е любимата книга на ICU, и аз започнах на всеки час да отговарям с различна. В този час, днес, в сряда, в 3 часа, любимата ми книга е Изхвърлени в Америка. От 4 часа вече е другата ръка. Като каза Изхвърлени в Америка, може би тук е времето как се казваше. Имаме новина. Новината е, че предстои следващата книга на Джанин Къминс. Това наистина е страхотна новина. С нетърпение ще я очаквам. Но така да не се измъквай сега. Кажи една книга. Не, може би все пак другата ръка ми е моята книга, наистина. И да, мисля, че това е моята книга. Другата ръка. И естествено всички останали, но понеже трябва все пак да кажа една е тя. Но аз много се радвам, че открих Крис Клиф през вас, благодарение на това, че го издадохте. И не само го издадохте, ми направо го и доведохте в България. И ти си го поиска, просто нямаше как. Просто това беше за мен наистина непредставимо. А пък той се оказа толкова наш човек. То не, че сме си представили друго ден, но наистина беше изключително. Все едно се познаваш цял живот и можеш да си говориш за... И мисля, че той успя да си поговори с всички хора, с които трябваше да си поговори. С теб на едно място, с мен на друго, с Иво на трето, с Кедъра, с Иво Иванов. Въобще много така. Беше наистина прекрасно. Мен, честно казано, това събитие, което направихме тогава през юни, ме държа сигурно 3 месеца след това. Просто още го преживявах. Наистина беше някакъв взрив, така мога да го определя. И много се радвам, че хората, които бяха и Кедъра, и Иво Иванов, и Крис Клиф, самите те някак си откриха много силни връзки помежду си. Нещо, което не се случва задължително с хора, които на пръв поглед ми се струва, че са сходни или имат общо, или биха намерили теми. Тук се случи по наистина много дълбок начин, според мен, от това, което видях. И Елка Виденова, която превеждаше през цялото време, просто беше... И сега се размислих. Да, наистина. И ти започна и в началото на разговора и със срещата в Мисия Криле. Това наистина също беше много важна среща, на която бяхме поканили, понеже събитието все пак беше литература и спорт. В Мисия Криле, може би да кажа за слушателите, че това е една организация в Стара Загора, която работи по много теми, но една от най-важните теми, по които работи, това са темите, свързани с бежанци, мигранти, търсещи убежище в България, и извършва изключително много дейности в Харманли, и в Баня, изобщо във всички центрове, които са извън столичните и за които много малко организации всъщност се грижат. И едни от дейностите, които организацията осигурява в Харманли, бяха именно спортни дейности. И вече хора, които са получили убежище, се превръщаха в треньори на младежи, непълнолетни, които са и непридружени на всичкото отгоре, т.е. са тук без семействата си, и за които наистина се прави много малко. И когато си в такава ситуация, в която си почти сам, нямаш никакви близки възрастни роднини наоколо, минал си през само ти се знаеш какво, за да стигнеш до тук, и си тръгнал от място, на което вече 10 години и повече има война, и попадаш на едно място, в което
нямаш нищо за правене и имаш ужасно много свободно време и чакаш документи. И това е единственото, което чакаш. И нямаш никаква причина да станеш сутрин, когато знаеш, че тези документи ще дойдат след 6 месеца, примерно, или така нататък. И това да имаш ментор, да имаш някой, който малко да ти структурира това време и да свършиш нещо полезно в него, вместо хиляди други неполезни неща, които би могъл да свършиш, да не кажа направо вредни, е изключително важно. И на тази среща в мисия Криле бяха дошли точно треньорът по футбол на младежите, няколко от младежите, които бяха вече от голмайсторите на отбора и изобщо те участват в турнири, водят ги къде ли не и така нататък. Бяха дошли организации, които работят с ромски деца през спорта, тук в Стара Загора. Бяха дошли хора от футболен клуб Берое, които дори не подозираха, че съществува този друг свят и тези младежи, за които могат да бъдат правени турнири, партньорства и така нататък и да бъдат приобщавани през спорта по някакъв начин. Изобщо имаше украински спортисти, които също са бежанци в Стара Загора вече от години, които са наистина на много професионално ниво спортисти, които в момента, откакто са в България, не практикуват, а работят съвсем в други сфери. Едното момиче толкова ми беше, дето работи в тази италианска сладкарница или там пицария, заведение и толкова. Ето това са моментите, в които искам да съм не толкова срамежлива, но просто ние казах, че супер много ме кефи. Просто отидохме, пихме кафе там и аз се видях, разпознах я, исках да й кажа колко достойна за възхищение всичко, което прави, но не го казах. И много съжалявам. Но може да го кажеш от моя име някой. Разбира се, да. Но за нея, просто за всички нас беше много ценно, за всички тях също беше много ценна тази среща. И всъщност това време, което си дадохме да си кажем тези неща, според мен беше голям подарък за всички. Да, много беше хубаво. И така, благодаря. Всъщност то стана благодарение на твоята идея, която, ние с теб имаме тази обща склонност от едно мъничко зранце, то се разширява и изведнъж бам, става тук и се превърна в турне цялата работа. Да. Добре сме се намерили. Искам нещо последно. Тоест аз имам много въпроси, ама за да приключим някаква важна част от твоите неща, независимо дали свързани с култура или с нещо друго, има ли което пропуснахме? Или което ти предстои, или което би искала да споделиш? Мисля, че ние засегнахме, разбира се, само една част от нещата. То вероятно не е много възможно в един разговор да се каже всичко, но това, което също миналата година се случи, е, че създадох една група на кино в Стара Загора, която ми е доста важна и много искам да върна киното в Стара Загора, защото не знам как е в другите градове, но тук преди доста години на глава от населението местата в кинозала, с които е разполагал града, са били най-много за цяла България. И всъщност, не знам, по някаква причина сме стигнали до момент, в който нямаме кинозала. Имаме една само в търговски център, но от тези градски кина, които някога са правени, вече няма нито една. И всички прожекции, които аз правя, се случват в залата на библиотеката, която е много уютна и прекрасна, но така или иначе аз продължавам да си задавам въпроса как се докарахме до там да нямаме нито едно кино, дори с 50 места, дори какво, просто наистина една от старите зали да е съхранена, как така всичко се превърна в чалга заведения, в търговски центрове, в магазини за козметика и въобще
Това само вмествам тук една скоба. Аз изпитах истински екзистенциален ужас. Аз не ходя на кино отдавна поради такива причини, защото някакси не се чувствам себе си там. Наскоро бяхме на кино с Иво, Алиса и Крум. Ходихме да гледаме Гунди и нямаше къде да го гледаме, освен в мол. И всъщност да отидеш на кино в мол се оказа нещо, което на мен не ми е посилно. Разбираш, едни големи опашки с едни хора с едни огромни пуканки, с официални анцузи, които са част от начина, по който живеят. Нали, аз никого не съдя, нека така да си живеят, обаче просто не е моето място там. И ако можеш ти да намериш такова малко място, може би в София има, аз не знам, примерно кино Войкова, може би някакво такова. Да, в София има доста Дом на киното, Одеон, Геосен, има доста... Аз на тези кина съм била, но това е било по време на фестивал или така. Иначе така в мол да отида на кино не ми се беше случвало и беше потресаващо просто. И това ми е някакси една от каузите, които искам да стоя за тях в следващите години, да се опитам да направя така, че дори малка да има кинозала, която да е само за кино или в която да има възможност техническа, защото това е едно от най-важните неща, че нали, кино може да се прожектира къде ли не, вече нали, има всякакви варианти, но киноформатите изискват специална техника, която не може да има навсякъде. И всъщност достъпът до заглавия е силно ограничен, когато нямаш възможност да пускаш киноформати. И отделно нали, от тази романтичност на това, да отидеш на кино в малка зала, в която не се ядат пуканки, защо цялото това преживяване да има къде да се случва. Колко много ти го желая това, искрено ти го желая. И сега ми хрумва нещо, всъщност този микрофон може да го използваш когато искаш, не физически, а така в ефир. Ако искаш нещо да поканиш някой човек, който на теб ти е важен и е част от тази ICU мрежа по някакъв начин, покани го, говорете си. Ето, ние имаме чувствителен подкаст, от който ти си част, всъщност както си част от всичко, което правим. Така че, ето, заповядай. А пък аз сега, понеже много давно не съм ги казвала тези думички, трябва да кажем къде може да ни слушат нашите ICU хора. И сега ще се опитам да си спомня. Storytel е едното място, на което аз все повече слушам подкасти. Spotify, Apple Podcasts и... мисля, че си намерите къде да ни слушате. Много ви благодаря, че бяхме заедно. Райни, благодаря ти. Страхотно обичам да си говоря с теб. И аз много благодаря. Чао! Издателство ICU представя Чувствителният подкаст с Невена Дишлиева-Кръстева.